Здравейте, прекрасни хора, и добре дошли в нашето 90-дневно пътешествие. Какво обаче ще включва то? Всеки от вас, който иска да отслабне, да се чувства по-здрав, да е в по-добро, оптимално състояние на духа, да е по-спокоен, да е по-балансиран. Също така ще говорим и за професионалното развитие в нашия живот. Това ще са темите, които ще разглеждаме заедно. Ако не знаете коя съм аз и сте нови в този канал, казвам се Миглена Ганчева и съм личен и стратегически консултант. Именно това е работата ми, да помагам на хората да изграждат стратегия, съобразена с техните ценности и приоритети в техния живот. В това първо видео ще поставим основите, като първото нещо, което ще направим, ще разгледаме нашето състояние на духа и как стартираме промяна в нашия живот, защото тя е ключова. Мотивацията, която стои за всяко начало, и след това ще си направим един дълъг списък, като ще ви дам пример с някои от моите желания. Разбира се, за всеки от нас това ще бъде различно, просто като идея за вас. Накрая, разбира се, защо стартираме именно сега и как ще протече цялото пътешествие, което предприемаме заедно. Нека да поговорим на тема състояние. Много е ключово, когато започваме ново начинание в нашия живот, с каква идея влизаме в него. Ако сме прекалено скептични, ако не вярваме, че можем да успеем, то мислите, които имаме, ще продължат в тази насока. Че няма да се справим, че много пъти до сега сме опитвали и не се е получавало. Но когато ние мислим по този начин, когато сме колебливи, когато сме неуверени, когато сме скептични, това със сигурност ще повлияе на действията, които предприемаме. Така че ви моля, когато правите вашия списък и влизате в това начинание с мен, то е да бъдете в оптимално добро състояние. Какво означава това? За да сме в добро състояние, трябва да първо да сме нахранени, да сме наспани и да си дадем време и тишина за това да седнем, да се замислим какво искаме да променим, кое е приоритето към днешна дата в нашия живот, и след това да седнем и в това си състояние да пропишем списъка от нашите цели, които имаме. В работата си като консултант аз съчетавам два метода, когато изграждам стратегия за моите клиенти. Първият метод, чрез който работя, това е метода на визията. Там повече обръщаме внимание именно на състоянието, от което изхождаме, как се чувстваме по време на целия процес. А втория метод е на целеполагането. В него вече поставяме конкретни големи цели, след което прописваме по-малките цели и действия, които да предприемем, за да и накрая, разбира се, слагаме и конкретна дата, за да можем да бъдем постоянни и да не отлагаме. Когато нямаме конкретна дата да сбъднем нашите цели, може да го отложим много далеч във времето и реално всеки ден да губим от нашето ценно време и ресурси. Повече към списъка. Списъка го съобразете с времето, с което разполагате в момента. Някои от вас ще имат повече свободно време, други няма да имат толкова. Ако нямате толкова много време, то приоритизирайте действията до 1-2 в списък. Какво означава това? Ако примерно искате да влезнете във форма, но същевременно и работата ви е много ценна, тогава насочете фокуса към тези две сфери. Не включвайте и семейство, и взаимоотношения, защото така умът ще се пръсне, ще се разпилее и ще започнем да се губим много, да правим от едно, да влизаме във второ, в трето. Приоритизирайте нещата до 1-2 в случая. Ще ви дам пример с моя списък, който аз съм направила, като тук искам да споделя с вас, че аз към днешна дата затворила съм стария си бизнес, за да мога именно да се фокусирам изцяло върху това, и целият ми фокус и време са насочени. Така че моя списък е малко по-дълъг. Аз самата и като човек съм доста амбициозна. Няма нужда да са толкова много. Аз ще ви споделя само за някои от моите цели, които съм поставила. Приоритет ми е да споделям в социалните мрежи за работата си и своята експертност. Прописала съм Instagram, но аз поддържам Instagram, TikTok и YouTube. Следователно, съдържанието, което създавам за Instagram, после го споделям и в останалите канали, като се старая да споделям 2 до 3 пъти дневно. Това е моя основен приоритет. Също така искам да стартирам блог, в който да пиша всяка седмица по една статия. Също така искам да развивам и YouTube канала си тук, като именно това ще правя и с 90-дневното пътешествие, в което всяка седмица в сряда ще ви качвам по едно видео, което ще се старая да бъде по 10 минути, защото знам колко е ценно времето на всеки един от нас. Разбирам забързаното ежедневие, в което живеем, и че сме претоварени от излишна информация, така че ще се старая видеята да кратки
и да може да си взимате необходимото, за да действате и за да реализирате промяната, която желаете. Същевременно ще поддържам и Телеграм канал, в който ще можем да имаме по-близка комуникация, тъй като ако разчитаме само тук на коментари, няма да може да се сформира такава подкрепа, а идеята на цялото това пътешествие е именно за да се мотивираме взаимно, защото аз от своята лична опитност съм наблюдавала, че когато имаш подкрепа от съмишленици, които също вървят по твоя път, нещата се случват малко по-лесно, защото когато изгубим мотивация, когато започнем да се саботираме, можем да споделим това с околните и със сигурност те ще ни дадат идеи от своя страна, как отново да запалим тази мотивация и как отново да бъдем продуктивни. Относно здравето ни, тъй като в момента ви казах, че фокуса ми е основно към професионалното развитие, видях, че съм по-малко активна и ще обърна внимание и на това, като освен, че ще засиля своята активност, освен това, че спортувам, ще включа и допълнителна такава, но няма да ви издавам за нея, ще ви споделя съвсем скоро, когато тя е факт. И също така ще мина в дефицит, за да може да поддържам фигурата, която към момента желая и която в момента ме кара да се чувствам добре. Общо взето е това. В първото видео правим списък на желанията, които имаме и приоритетите към днешна дата в нашия живот. Правим един голям списък, след което към всяка точка, която сме написали, пишем по-малък списък от действия, които ще предприемем, за да можем да случим тази промяна. Защото ако само зададем списъка, умът няма да има яснота как да се случат всичките тези наши желания. Затова правим списък от действия. Всичко това се случва от състояние на пълноценност, от състояние на баланс, когато сте си починали. И така, това са трите неща, на които да обърнете внимание. Състоянието, нагласата, с която започвате това пътешествие. Правим дълъг списък от желания, които искаме. Може да бъде и кратък, разбира се. Казах спрямо вашите ресурси, с които разполагате. И след това правим към всяко едно от желанията конкретни действия, които ще предприемаме, за да можем да имаме резултата, който желаем. Ще разглеждаме най-различни теми през следващите 90 дни, като във всяка седмица ще разглеждаме различна тема, мотивация, дисциплина, контрол, анализ на това, което сме направили и постигнали. Разбира се, за състоянието ще си говорим, за здравето, за дихателни практики и още много други неща. Благодаря ви, че сте тук, прекрасни хора. Искрено се радвам, че започваме това заедно. Надявам се повече хора да се присъединят. Тази година имам за цел да развия Телеграм канала си, YouTube канала си, така че ще съм ви благодарна, ако се присъедините тук, ако се абонирате и ме подкрепите и споделите усещанията си, мислите си. Ако имате, разбира се, някакви колебания, споделете и тях, нека ги обсъдим заедно, за да можем да влезнем с една позитивна нагласа и да реализираме потенциала, който имаме. Сега ви казвам чао, изпращам прегръдки на всички и до скоро!